Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Златан Ангелов повдига темата за ограниченията на разходите във Формула 1 с една много интересна гледна точка, като според него факта, че малките отбори не разполагат с достатъчно средства, така или иначе, независимо от въвеждането на бюджетния таван, остава, а в същото време големите отбори ангажират много повече хора, изобщо работни места и правилата в крайна сметка не е ли по-добре да бъдат такива, че да се предоставя някаква директна подкрепа към малките отбори от големите, за да има някакво изравняване. Значи правилата за въвеждането на бюджетните тавани бяха обсъждани много-много дълго време и в крайна сметка това, което в момента има като формула, се смята за достатъчно добро от гледна точка на начина на изравняване на силите. Постепенно би трябвало малките отбори, които в момента наистина разполагат с цялата сума, за да изпълнят бюджетния таван такъв какъвто е, да станат доста по-стабилни финансово, като тази стабилизация дойде от по-доброто им класиране шампионат след шампионат в Формула 1. Защото знаете, че огромната част от приходите на Формула 1 вече реално се разпределя между отборите. И то по една схема, която е доста интересна и още ще търпи развитие по отношение на възможността отборите в дъното на класирането да получават много повече пари от това, което беше преди 7-8 години. Така че идеята не е да накарат, нали, големите отбори да съкръщават, да съсипват едва ли не вече създадена инфраструктура, макар че в крайна сметка и това се случва. Виждате сега и Мерцедес, и Ферари прехвърлят хора към съвсем друг тип звена. Примерно в Мерцедес една част от служителите вече ще бъдат назначени и ще бъдат трансформирана тяхната работа в една космическа програма за така космически туристи, която Мерцедес също мисли да разработва. Очевидно това е много модерно. След като милиардерите по света се взеха точно в тази сфера да развиват своя бизнес. Тези хора няма да останат на улицата, но идеята по принцип е Формула 1 да стане по-интересна и с по-изравнени възможности, а да се предоставят, примерно, на малките отбори някакви компоненти, някакви готови разработки директно от големите. Да, това също е път и то в някаква степен се осъществява, но те винаги остават стъпка зад лидерите. Така че по-скоро се търси едно уеднаквяване на самите структури, които участват в Формула 1, да не бъдат едните с 10 пъти по-голяма големина от другите. И затова се мисли, че бюджетните ограничения във вида, в който има в момента, следващата стъпка ще бъде в бюджетния таван да бъдат включени заплатите на пилотите, заплатите на шефовете на отбори, за да може всичко да бъде още по-така балансирано по отношение на финансите във Формула 1. Сега знаете, че има винаги много спорове относно решенията в бюджетната политика, дали примерно не е по-добре да се закупуват, да речем, както в Австралия, някакви директни компоненти, които да се слагат на всички автомобили. Това обаче противоречи на ДНК-то на Формула 1 и по-скоро стъпките ще бъдат точно в този план на действие, който вече работи. Ще слезнат още бюджетните тавани, ще се изравнят още така параметрите по разпределението на приходите и би трябвало вече спорта да бъде с възможности на отборите в средата на класирането и в дъното дори да спечелят тук там състезания, да се класират по-добре, макар че сега се случва в крайна сметка. Миналата година Racing Point спечелиха състезание, тази година Alpine, миналата година спечелиха и Alfa Tauri състезания, така че пак имат някои възможности. Сега битка за титлата и съвсем различно така разпределение на силите в спорта вероятно също ще има, но едва ли чак толкова скоро, защото инерцията и ресурсите, с които все пак в момента още разполагат големите отбори, са несъизмеримо по-големи от тези, с които работят малките. Но пак има много интересни такива примери за връзки между отборите, защото примерно от този сезон
Алфа Таури прави своите изследвания в аеродинамичния тунел на Red Bull. Просто заради ограниченията във времето, което има всеки един отбор да работи в тунела, има достатъчно време и Алфа Таури да си изследва там колата. Тоест, съоръжението, с което работят двата отбора, е едно и също. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.